Добре дошла на Юнона в бащино огнище. А вие добре дошли в моя дом. Радвам се, че гостувам в началото на новата година. Искам да пожелая на вас и на всички зрители много здраве, щастие, благоденствие. Една успешна и сполучлива година за всички вас. Как любе си видя и в очи го погледна. Как любе си видя и в очи го погледна. Лице му как ясно слънце, мила мамо. Му звездици, как ме погледне сърце ми спре, мамо, и песен за те. Да започнем с новините, свързани с теб. Има доста нови неща около мен. Захванах се по-сериозно с работата по завършване на фолклорния ми албум, както и по-фолк албума, който мисля да издам в началото на тази година. И са факт вече 6 нови фолклорни песни, 3 от които са авторски по музика на Димитър Милев, композитора, а 3 от тях са автентични народни песни. Обхванала съм всички области фолклорни на България. Песните са в различни ритми, мога да спомена част от заглавията, които може би хората, които обичат повече народната музика, някои от тях са срещали, защото, както казах, 3 от тях са автентични народни песни. И ето ги тях. Георги Люби Бела Стойна. Това е една песен, която е в ритъм Копаница. Мога да я запея малко, но само нея ще издам, така да запазим елемента на изненадата и вниманието на зрителите. Пък и просто искам да бъдат изненадани. Надявам се да им хареса всичко това, което съм подготвила. Съвсем скоро ще излезне албума. Тази песен специално се пее така. Георги люби, Георги люби, Георги люби, леле, бела стойна, бела стойна, леле, друго село. Няма да продължавам нататък. Продължавам нататък обаче с имената, които искам да ви кажа. Отново ви казвам, че може да са ви познати. Елена Моме Хубава, това е в ритъма на реченица. Другата песен е Еленино корона, което все още не сме измислили заглавие с композитора, защото тя е негова авторска песен, но е Еленино хоро. Ето и следваща автентична фолклорна народна песен, която е от Шопския край. Както знаете, аз много обичам да изпълнявам тази музика, защото част от мен е от Кюстендилския край. Песента се казва Тръгна желка да на уране. Следващата песен отново е авторска на Димитър Милев. Той е Дайчево хоро. Изгори ме, моме. Точно в момента ми идва идеята за заглавие на тази песен. И последната песен е в ритъма на Чичово хоро, който е характерен така за северо-западна България. Песента се казва Празник и тя е доста добра, бих казала, идея на Димитър Милев. Това са песните, които мисля в бъдеще да видеореализирам. А останалите песни, които ще запълнят албума, вече вие ги гледате на малкия екран.
Каква беше твоята 2019 година? Ами, първо завърших висшето си образование. Вече съм бакалавър, музикален педагог и изпълнител. Предстои ми дипломиране. Имах и доста пътувания, свързани както в личен, така и в професионален план, свързани и с работата ми, и с личните удоволствия. Започнах да се уча да карам и моторието и по-екстремните ми преживявания през тази година. Последната седмица така опитах и от ските. Бях 2 дни на уроци по ски. Освен това имах пътуване и в Азия, в Тайланд. Пътувах на остров Пукет в хубавото време, което при нас е месец ноември. Там обичам да ходя. Аз за втори път гостувам в тази държава и бих се върнала отново с огромно удоволствие, само заради самата екзотика и наличието на страшно много разнообразни плодове и животински свят. Има доста неща, които все още не съм видяла и искам да видя, а хората, които живеят в Тайланд, казват, че дори да живеят от 20 или 30 години там, специално българите, които срещах в Тайланд, казаха, че все още не са видяли много неща в тази държава, които съществуват. Годината ми завърши с посещение в Канада по случай Нова година. Бях там, имах концерт в Торонто. Публиката беше българска. Това, което мога да кажа за тях е, че предимно искаха и обожават да слушат народната музика. Предимно участието ми премина под ритмите на българска народна музика и много се радвам, че тези хора, които живеят от толкова много години там, все още тачат и милеят за фолклора ни. И наистина много, много добре се получи този празник, за който се бяхме събрали. Това мое пътуване в Канада беше една от моите сбъднати мечти, защото винаги съм си мечтала да направя и американско турне, и да посетя Канада. По принцип аз съм човек, който обича да пътува и да изучава нови места. Въпреки че бях за твърде кратко време, успях да видя усмивките и радостта на хората от моето гостуване, които казаха, че отново биха ме поканили да присъстваме. Ето това е наградата, която за мен е огромна и им благодаря. Радвам се, че по този начин протече този празник, защото празника наистина трябва да има много усмивки и много позитивна енергия, такава каквато я усетих от тях. Им благодаря. Понеже, както споменах, бях твърде кратко време там. Успях да видя Ниагарския водопад само от към страната на Канада, а от тази страна знам от местните, че гледката му е по-красива. За съжаление, лошото време не ми позволи да слезна в центъра на града, защото аз, както ви казах, обичам да обикалям и да изучавам. Но се надявам отново да се върна там, да имам изяви и да успея да видя повече неща. Таланта или късмета? Кое ти помага повече? Таланта ми носи късмет, бих казала, защото аз неведнъж съм казвала, че когато отивам на изява, няма значение дали е концерт, или е частно парти, или е просто така в дискотека или празник на село, аз се държа по един и същи начин с публиката. Тоест, през цялото време правя собственото си удоволствие и това, показвам това, което мен ме кара да бъда щастлива, именно пеенето. И хората усещат тая енергия и я връщат същата към мен. И затова радвам се на обичта на хората, благодаря им за нея и се надявам винаги да е така. Yeah.
Споделила си, че има много певци в твоето семейство, музика. Споделила си, че има много певци в твоето семейство, музиканти. Кой е най-големият талант? Сега, тук всички сме доста изявени в моето семейство и всичките сме музикални, абсолютно. Най-големия по възраст, ако говорим, това е баба ми, която продължава да пее в хора в наград Кюстендил. Тя е на 82 години, да ми е жива и здрава още дълго време. И така, един много висок сопране. Продължават да имат изяви като концерти, ходят да се явяват по разни конкурси, пътуват. Бяха скоро в Шумен, доколкото помня, в Копривщица са се явявали всеки път. Пожелавам и много здраве на баба ми да продължава така и за напред, защото явно нас наистина музиката ни удължава по някакъв начин живота и ни кара да се чувстваме по-добре. Другия, който е част от моето семейство, доста изявен музикант, той работеше дълго време в ансамбъл Загоре, държавния в Стара Загора. Брат ми, той свири на кавал, Йордан Владев се казва, също доста изявено лице от нашето семейство. Майка ми, по друга линия, като музикален педагог и преподавател по народно пеене в град Казанлък. Тя е учила в Котел, после в Пловдив. Доста хора я познават и нея. И учениците, и всички с които е учила и работила в годините. И аз, за мен няма какво да кажа, защото всичко е ясно. Кои са празниците, най-големите празници в твоето семейство, когато всички се събирате? Аз преди 2 години успях да празнувам така да се съберем 4 поколения. Майка ми, баба ми и моето дете да празнуваме Нова година заедно. За съжаление нямам много време и възможности, в които да мога да ги събера. Просто не разполагам заради ангажименти с време. Но общо взето на Велик ден и на Бъдни вечер сме заедно. Година музикална компания Pioneer чества 30 години. За мен е една привилегия да си част от тази фирма, за което благодаря за отдарения шанс на господин Митко Димитров и на Мария Димитрова за това, че имам възможност вече 13 години да работим заедно. Искам да пожелая на всички да бъдат толкова успешни и може и повече, както до момента. Бъдете здрави на моите колеги, на всички, които виждаме пред екрана и не виждаме, които и в момента се трудят. На всички много здраве и много успешна година пожелавам, както и за напред всички останали. Какъв е приноса на музикална компания Pioneer за твоята кариера? Доста голям е приноса. Това е ето възможността, в която да ме познават повече и повече хора. Както сама ме пита, трупаш почитатели, ходиш по много места, срещаш се страшно много хора, които ти се радват и добиваш повече и повече обич. Доста са ми помогнали.
Само дявол и жена ще ти връща до последно за всички подли номера. Да ме преследваш, за теб е вредно. Имаш ли проблем? Ти първо намираш мен. Нали си с много жени? На тях им позвани. Зън, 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 зън. Той пак и ми звъни. В два и в три, кой ли ще те отрази? Зън, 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 зън. Дори не предполагаш колко много се излагаш. Зън, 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 зън. Той пак и ми звъни. В два и в три, по-добре се откажи. Зън, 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 зън. Няма какво да ми разправяш. Вече много досаждаш. Да поговорим за любовта. Любовта, която те вдъхновява, която те стимулира, която те прави щастлива. Има я тази любов. Много се радвам, че наистина имам човек до себе си, който разбира моята работа и ми се възхищава за това, което правя. И просто единственото, което прави, е да ме прави щастлива, да прави всичко възможно, аз да бъда себе си, да не съм потискана и да изглеждам по най-добрия възможен начин. Много се радвам и много му благодаря, че до мене ме подкрепя. Ти си ми последен в моето сърце, вместо въздух дишам само теб. Здравето си давам и моята красота, мазохизъм е това. Искам да те смачкам, аз съм влюбена глупачка. Убивай ме, обичам те. Сърцето ми прескача, разтреперва ме от теб. Само като чуя твоето име и боли ме тялото ми. Само да те видя се напивам, не излизам по цели дни. И искам да изтрия твоето име. Имаш ли правила в живота, които спазваш? Вярвам в това, че човек трябва да прави това, което иска да му се връща. Тоест, когато подхождаш с точност, с любов към нещата, които правиш или към хората, които са около теб, ще получиш същото. Е, това ме прави щастлива, когато аз съм обградена само и само с такива хора, които мислят по моя начин. В какво инвестираш средства и време? По възможност в пътувания и опознаване на нови места. В какво вярваш? Вярвам в себе си. Вярвам в доброто. Попитах съдбата, къде сбърках аз? Че право на грешки имат и най-грешните. Тайната скривам за сълзи и бяс. Бога ще бъде за тези до нас. В друг живот ще те обичам. В този провалих се, пред тебе извиних се. Няма да спра, ще продължа. Да, в този провалих се. А това, което си пожелавам, е наистина съвсем, съвсем скоро да излезнат двата ми албума, които съм обещала, а вие да им се зарадвате.